Добро утро, Блу. Блу не е като другите птици. Ей! Той не може да лети. Но му предстои да открие колко рядка птица е. Блу е последният мъжки от вида си. Имам си вид. Другият хиацинтов ара е в Рио де Жанейро. В Бразилия? Идваш тъкмо за карнавала. Най-големият купон на света. Ще те направя неустоим. Тя е като ангел, който идва все по-близо. Стиснала си ме за врата. Мисля да им помогна малко. Аз нямам нищо общо с това. Но, признавам, песента си я бива. Да, пей, Лайнъл. От създателите на Ледена епоха. Спри, какво правиш? Искам да избягам. Защо? Клетката си е супер. О, прекрасно! Вързана съм към единствената птица, която не лети. За друго да ме информираш? Да, не мога да летя, бъркам си в клюна и понякога пишкам в басенчето. През 2011 Леле, на най-екзотичното място в света. по-голяма красота не съм виждал. Той ще открие смелостта Виждаш ли какво пропускаш? Да. да сбъдне мечтата си. Хайде, напред! Чакай! Не, пак ли? Браво, Блу! Ти полетя! Почти! Не съвсем. Блу, Ние сме последните от вида си! Перла, Паяк ли има на гърба ми? Не, Листо е. Листо. Казах ти. Найджел, Знам, че не съм красавец. Вземи си! Рафаел, За твой късмет познаваш Рафаел. А Рафаел познава всички. мармозетките. Луис, Сигурен ли си, че не е опасно? Фасулска работа! Но ако нещо се обърка, викайте много силно, че не чувам добре през това чудо! Рио, Спокойно, той си знае работата. Май не вижда много добре в това! Конфузно. очаквайте скоро по кината и на 3D.